съм Раф и днес снимаме в гостим си с мен са Blazeman и ProRed Killer. И днес ще играем Skywars. И да почваме. Аз вече скочих нещо бъгнах, не знам. Аз влезнах. Аз вече съм... О, до теб съм, май. До теб съм. А не сме близо, хора. Еми, значи ще сме по-отделно. Ари, бързо вотнете. Вотнете с най-много опнатяйте ми. Бързо, 15 секунди. Бързо, 10 секунди. И хора, ще изиграем днеска 4 игри на Skywars. Да видим какво ще направим. Пак 15 секунди. Ари, бе, кой лефтва? Ари, взе ProRed Killer, иначе няма да чакаме. Абе, нека другата игра той ще влезе. 3, 2, 1. И да видим. О, фак, какви айтеми. Братвичка. Една такова хубава братва. Хора, както видяхте, аз имам много хубава братва, ми се пада. Ой, 2 честа. Дъма. Фу дъма, мисля. Фу дъма, само ми трябва едни панталонки и съм фу дъма. Само си вземам един лек. По-бързо преди някой да е дошъл, че аз съм почти фу айрон, фу дъма. Еми, да. Хора, няма да сме както винаги фу дъма. И аз съм почти фу дъма. Аре по средата, аз имам ентер, перли. Ари, че имаме по средата, аз имам... Фак, аз имам го джумп. И аз съм почти фул дъма. Аз съм по средата. Аз чивам. Ето там съм. Аз подскачам. Ето да Blazeman има би! Ще умра, е! Аз ще умра! Фак, умрях. Да, аз умрях. И мен така ма кил на някакъв. И да, хора, първата игра приключи много гадно. Ари, скачаме. Мога. Бързо, левнете, влезнете в един... Бързо, влезнете в един мап джунгла. Бързо, 4 от 12. Бързо влезте. Еми, левнете. Еми, да, хора, ще играем в друг мап без моите приятели. Как ви се казва мапа? Моя мап е джунгла. 6 от 12, почваме след 20. Не сме го прецакали, в различен мап. Играем какво от това. 5 години. Аз почвам след 10. Бак след 20. Стига лефтват. Аре, хора, 10 секунди да ни почва от начало. И да, както винаги пак почна от начало. Аре, 12 от 12, фул сме, сега ще почнем след 15 секунди, защото сме фул, 12 от 12. 10! 5! 4! 3! 2! Пак лепнаха 12 от 12, пак ще трябва да чакам 20 секунди. 15! Хора, много бавно. 10! Сам да ни лепват. 5!
4, 3, 2, 1. И разгеле почнахме. Така. Оп, къде има чест? What the fuck? Къде има чест? Някакъв се телепорта! Ще му убия, аз даже не видях къде има чест. Да, хора, втората игра се върши много зле и ще си чакаме нашия тим. Аз ще лепна. Ще лепна от моя мап и ще чакам моя тим. Ари, хора, чакам ви. Лепнете бързо, чакам ви. Ари, хора, идвайте. Ето та, Pro Red Killer. Ето ви. Ари, скачаме. 3, 2, 1. Музика. Къде бе? Аз съм до Блейсман. Не! Аз слепнах. Бързо трябва. Колко скоро става до влизане? Бързо лепна! Аре бе, блъкна ми. Влезнах. Нали? Влезнах. Чакайте. Аз ще волта с много опна, чайте ми. Аз съм до теб, Проред, до теб съм. Основно е готово. Про! Ето, волтнах. Ето, основни, пак волтнах даже. Може би, не. Ето, виж, Проред, Killer, до теб съм. Аз подскачам. И да, хора, почваме. Да, ще умреме. И да, хора, виждате, имам chest plates. Сега ще видиме. Колко хора ми се паднаха. Аз колко хора. Колко майте ми се паднаха. Лек. Изхъбих се ендърперлите, значи. Хора, не знам дали ще победим тази игра. Имаме. Още един час, бе. Фул дъма почти. Аз съм почти фул дъма. Аз отивам в средата. Ако успея някак си да отида в средата. Някакъв се телепортна бързо! Фак, ще умре! Това сте спокойно. Спокойно. Тос! Тихо, тос ще го стрелна. И да, хора! Той е... Аре, кил него, аз нямам перли. Кил него, аз нямам перли. Бързо! Аре, про! Кил него, нали си про? На ПВП. Кил него тогава, като си про. Глик, как се размятате, бах ти. Някакъв идва към нашия остров. Се приготвя, че някакъв идва, който и той е като мен. Само една каска му трябваше в дъма. И аз съм такав. Умря ли, бе? Ама че ли... бързо отиде на моят остров, че някакъв иска да дойде при нашия остров. Бързо. Фак. Аз станах жив. 3 човека. Някакъв... в това ще ме приби. Останахме 2 човека, хора. Спектирайман. Това. Про. Спектирайман, Ники, да видиш. Да ме гледаш. Бързо, спектирайман. Про Red Killer. Тук си правя барикада.
Да спря барикада. Ари бе! Я му виж на този айтемите! Чай, я ще видя дали има. Дали имам в моите честове. Имам вендър перли! Вендър перли! Имам вендър перли, сега ще видя. Ей, човек, ще трябва да рискувам, имам вендър перли. Ще пробвам да го убия. Ако е... Къде е това? Ай, това! Бутнах го, май! Yes! Победих! Yes! Победа! Дами хора, победихме предпоследната игра. Yes! Хора, победихме, какъв резултат. И да, хора, това беше от мен. Аз бях Рафи, тук с мен бяха Блейсман и Проред Килър. И да, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, харесайте го и да, до скоро.